from well as potential common objectives, all of these will come up from the leading digital industry on the Balkans. Having said these introductory words, I would like to give the floor to Mrs. Ginka Georgieva, the Minister of Foreign Affairs. Thank you. Let me start with България, добре дошли в София и на всички, нали, добре дошли на тази много интересна, поне за нас, и дискусия. Днес ще имате възможност и представители от Външно министерство също ще се включат да обсъждате теми, които са от ключово значение за българското председателство на Съвета на Европейския съюз, Западните Балкани и региона, дигиталния дневен ред, рисковете, които проистичат от дигитализацията и как най-добре да се справим с тях, както и възможностите на дигитализацията, особено по отношение на младите хора. Всичките тези теми са ни изведени като приоритети. Изглежда трудно да се го представите, но достатъчно е да отворите сайта на Българското председателство и ще ги видите. Бъдещето на Европа е пряко свързано с темата за младеща и за това какво младите хора в Европейския съюз, а и в съседните на Европейския съюз региони, за нас Западните Балкани не са някаква отделна част от Европа, те са част от Европа, мислят за бъдещето на континента и на Европейския съюз. Европейския съюз... Да. Извинявайте. Let me also start by welcoming especially our international guests to Sofia. I'm indeed happy that all of us will be taking part in this particularly interesting discussion. The Ministry of Foreign Affairs will also be involved in the discussion. As you know, this topic is of key relevance for Bulgaria's presidency of the Council of the European Union, namely the digital agenda, including the risks involved, the risks ensuing from digitalization. However, the opportunities, in particular the opportunities for young people. As you know, all of these are priorities on the Bulgarian agenda. You just need to open the website of our presidency and you will see for yourselves. Speaking about the future of Europe, the future of Europe is directly related to the youth topic. As regards the Western Balkans, we perceive them as a part of Europe, and the future of our continent is unthinkable without the development of this region. България, да, България беше тази страна, която върна региона в дневния ред на Европейския съюз. И ако мислите, че беше лесно миналата година, жестоко се заблуждавате. Европейския съюз не е готов за разширяване. За съжаление, само 53% от европейските граждани биха подкрепили такова разширяване скоро. Това не означава обаче, че трябва да оставим Западните Балкани без подкрепа и без сътрудничество с нас, така че те по-бързо да покрият критериите за членство и когато бъдат готови, ние паралелно работейки с общественото мнение на западноевропейските страни, да реализираме тази перспектива, европейската перспектива пред Западните Балкани.
Това ще бъде основното послание на самита, който знаете, че ще се проведе в София на 17 май. Speaking again about the Western Balkans, as you know, the Bulgarian state is the one that managed to take back the Balkans agenda. And regrettably, it is only 53% of the EU citizens that give their support for the enlargement of the European Union in the near future. As regards the Balkans, we must support the preparation for their accession, of course, as soon as we have membership crisis. Together with its partners, perceives this as the perspective for the Western Balkans, and this will be an issue on the upcoming summit, which will take place on the 17th of May. Същевременно наблюдаваме едно интересно явление или тенденция по-скоро през последните години. Темата за Западните Балкани определено започна да се разглежда преди всичко в сферата на сигурността, от гледна точка на сигурността, секюритизирането на Западните Балкани. Това е тема и това е тенденция, на която България се противопоставя, въпреки че самите ние виждаме рисковете за сигурността, които са в региона. Те не са нещо изключително различно или ново от това, което се сблъскваме по принцип в съвременния свят. Това, което България иска спрямо Западните Балкани, което искаме Европейския съюз да направи спрямо Западните Балкани, е една цялостна подкрепа и ангажиране във всички сфери. Не само в сферата на сигурността, повишаването на стабилността и устойчивостта на обществата спрямо външни влияния, включително спрямо тенденцията, знаете, завръщането, явлението на чуждестранните бойци, които се завръщат от конфликтни точки в други региони, а и да се даде възможност за просперитет, за икономическо развитие и то на основата на свързаността, на основата на технологичното обновление на икономиките и, разбира се, на основата на дигиталния дневен ред, който създава освен рискове и много големи възможности и за нови компании, но също така и за и нови работни места, но също така и за свързаност и за съвместни проекти и в региона, и между региона и Европейския съюз. Да, може би тук пауза, после последната част. Over recent years, we have witnessed an interesting phenomenon, of course, related to the Western Balkans. The focus seems to have been on security, the so-called securitization of the Western Balkans. Bulgaria, however, is opposed to this trend. We are well aware of the risks, and we think that these risks in no way differ from the risks inherent to the contemporary world. What Bulgaria wants, and Bulgaria will insist on this with its EU partners, is providing full support to the Western Balkans in all areas, not only the area of security. I'm speaking about enhancing the stability of the societies in the Western Balkans, their resistance to the so-called external influences, in particular the return of the foreign combatants into this region. Their development will also contribute to prosperity. Firstly, interconnectivity, the development of technologies, and last but not least, the digital agenda. As I've pointed out, there are risks involved, opportunities for startups, in particular for young people, creating new jobs, as well as boosting connectivity. Дигиталният дневен ред на Европейския съюз е една огромна тема, която се обсъжда вече почти от повече от година. Тази тема е свързана в Европейския съюз както с самата технология и развитието на 5G форматите, по същия начин, така и с трансграничното сътрудничество и трансграничната търговия, например.
Да, трябва да имате технологията, за да вършите това, но също така възниква и въпроса за данъчното облагане на този вид икономика. Една изключително трудна тема, която ще се обсъжда сега през месец март от Европейския съвет. Критериите все още остават неясни. Първо ще имаме да дискутираме подробно дали да приемем модели, които съществуват в други региони на света, или да развием собствен европейски модел, надграждайки съществуващата практика. И не на последно място, защитата срещу заплахите, които идват в киберпространството, която е пряко свързана с трафика на хора и с нарушението на правата или включително правата на децата ни, но също така и защита, която е свързана с личните данни и с нашата информация, която самите ние споделяме в интернет, включително при банкирането. Все теми, които България като председател на съвета на Европейския съюз работи за да се придвижат напред. Досието е изключително сложно. Но ние се надяваме, че при нас ще успеем да приключим някои от най-тежките въпроси и да минем напред. Например, това за данъчното облагане. Надяваме се, че ще можем да формираме някакъв общ подход. Също така имаме важна роля и в съгласуването на директивата по аудиовизуалните услуги. Това е което мога да кажа. Надявам се, че в бъдеще ще имаме много повече теми, по които да говорим в положителен смисъл с Западните Балкани, не само гледна точка на сигурността и на общото ни развитие. Ще има пари, ако говорим на тема пари. Пари за новия дигитален ред ще има. Пари за инвестиции в технологичното обновление на европейските икономики ще има. Затова говорихме пък миналата седмица по време на конференцията за многогодишната финансова рамка на Европейския съюз. Как ще разпределим тези пари, зависи на първо място от самите наши общества, къде те виждат приоритета. One of the big topics of the European Union is about technologies, in particular the 5G technologies, as well as cross-border cooperation and trade. Undoubtedly, technologies are needed. There are other important issues, however, for example, taxation. Taxation was a tough issue on the agenda of the EU Council in March, the upcoming Council. As regards the criteria, these criteria are still unclear. We are hesitating whether to adopt models used in other parts of the world or develop our own by building up on the experience so far. Other relevant issue, protection against cyber threats. This topic directly relates to human trafficking, the protection required for the rights of children. Last but not least, personal data. All of us provide some personal data in the internet space, including for e-banking purposes. All of these are topics on Bulgaria's agenda, and they are rather complicated. Hopefully, the taxation issue will be resolved at the upcoming summit. Bulgaria has played and will play an important role in terms of coordinating the initiative for the new audio directive of the European Union. There are many other topics on our future agenda. Going back to the Western Balkans, I would like to highlight once again that the focus will not be only on security. As regards financial resources, I would say yes, we do have the money. We have money for the new digital order. We have money for upgrading the systems. Last week, we discussed the multi-annual financial framework, and this is the news I've just told you from our discussion.
И така, от гледна точка на вашите дискусии днес, пак ще подчертая, изключително важни са за нас. Ще продължим тези дискусии по време на самита за Западните Балкани през май. Ще има специален панел по Digital Agenda. Ще имаме и специален сайд-ивент, който ще бъде посветен на гражданското общество и на младежите. Забравих да отбележа една много важна тема, която е свързана с новата дигитална адженда. Това е образованието. Младежите, за да могат да се възползват от всичко това, което идва с новите технологии, трябва да бъдат подготвени. Трябва да имат така наречените цифрови умения. И се надявам, че всичко това през работата и в съвета на Европейския съюз ще влезе като изискване към нашите образователни системи и към нашите системи за професионална квалификация. Така че желая ви ползотворна работа и до скорошни срещи вече по време на самита с Западните Балкани. Let me now focus on the upcoming discussion today. Your topic is particularly important for us, in particular in view of the summit on the Western Balkans to be held in May. We will have a special digital agenda panel during this summit. There will always be a side event for the participation of the civil society and young people. I have omitted a very important topic, namely education, in order for young people to benefit from the development of technologies. They themselves need to be well prepared. They need digital skills. Hopefully, as a result of the decisions to be made within the European Union, all of these issues will be translated into the Bulgarian educational system, including the vocational training. Having said all of this, I wish the best of luck and success to your event, and I look forward to seeing you again at our events on the Western Balkans. Аз се радвам, че госпожа Георгиева очерта големия контекст, в който се случва и нашата среща. Ние, разбира се, нямаме за цел да говорим по всички задачи, свързани с партньорите и общата програма за развитие на Западните Балкани. Сме поканили професионалисти от региона, за да очертаем прагматични хоризонти за това сътрудничество. Ако искате преведете, аз после ще продължа. We are indeed very happy to have Mrs. Georgieva with us, and we're happy that she outlined the broad context for our meeting. Of course, our meeting does not aim to address all of these topics related to the partnership and the development of the Western Balkans. We have invited professionals from the region who will give us the pragmatic perspective. Но също така е изключително важно нашия свят, света на дигиталното знание да присъства много прагматично в дневния ред на дипломатическия диалог, защото в 21 век и в 2018 година дигиталния компонент е част от всички аспекти, включително и политически, дипломатически, социални, обществени, редом с бизнеса, които трябва да бъдат разбирани, интегрирани и в някаква степен да бъдат отправната точка, спрямо която се взимат решения за развитие, включително и в частност на дневния ред за интеграция на балканските държави в европейския контекст.
The digital world and the digital knowledge is of particular importance. This is why we highly appreciate the pragmatic presence, so to say, in the agenda of the diplomatic dialogue of all these issues. As we are living in the 21st century, the year 2018, the digital component is an integral part of all areas, including the political, the economic, and the social area. We shouldn't forget businesses. They are directly related to all of these issues. This is the foundation, I would say, for integration. It is the starting point for the very important decisions to be made regarding the further integration of the Western Balkans in the European context. И понеже ние говорим днес за сътрудничество и партньорство в областта на дигиталната област, то разбира се не стартира с така, европейския процес, който сега има специален фокус в приоритетите на българското председателство и разбира се една от важните теми в европейския процес за Западните Балкани. Сътрудничеството в областта на дигиталното развитие на държавите от региона ни има своя позитивна история, която е развивана в билитерални и в мрежови формати повече от 10 години. Но аз бих искала да акцентирам на това, което работи и вече представлява един ефективен грид в Западните Балкани в областта на дигиталната индустрия. И това е мрежата, която се формализира през 2015 година. Western Balkans and Black Sea Network for Collaboration за сътрудничество между ИКТ клъстерите от държавите от Западните Балкани. Един изключително ефективен процес, много зрял от гледна точка на своята организация и подкрепа на бизнеса, включително и с факта, че има като модел ротационно председателство. Не винаги на Балканите има примери за такъв тип хармонични и общи като дневен ред решения. Може би да преведете. I would say that cooperation and partnership in the digital area did not start with the European process. We already know very well that there is a special focus in Bulgaria's priorities for its presidency in this area. This topic has always been one of the important topics in the EU process. Cooperation in the digital area for this region has a positive history. This history is based on a bilateral format and on networking, and it is a history of more than 10 years. I would particularly focus your attention on the very efficient grid which is already up and running for the Western Balkans. It was established in 2015. The Western Balkans and the Black Sea Network Collaboration. It is a cooperation of high-tech clusters from the Balkans, a very efficient process for businesses. I emphasize that it applies the model of rotating presidency. It hasn't happened so often for the Balkans to set similar positive examples. Основният фокус на тази мрежа Balkan and Black Sea ICT Network са общите стандарти в дигиталното производство, образователни формати,
Това е една мрежа, която създава среда за обща работа на по-скоро традиционната IT индустрия, установените дигитални компании и тя има вече своя динамика. Ние решихме през ноември да инициираме едно ново ниво на сътрудничество, което има фокус към други аспекти на дигиталната икономика и да развием това, което ефективно е стартирало в балканския процес, специфично в сътрудничеството в икономическа област, в три направления. Едното е коопериране и създаване на обща среда за работа на стартиращия бизнес, дигитален бизнес. Втория фокус е сътрудничество в областта на развитие на мрежите, на обща мрежа на жени в технологиите. И третата тема е решение за киберсигурност. Всъщност ще припомня, защото тук са някои от участниците и от съучастниците в този процес, как тази инициатива доби своята видимост. Искате ли да преведете и после? Или после? Аз с филмче искам да пуснем. So the focus of this new network set up in 2015 has outlined some common standards for the digital industry and an educational format. It set the context for the traditional IT industries, and I would say that the network already has its own dynamics. Back in November, we decided to further develop a new level of cooperation with a particular aspect of the digital economy. And I would now list the three areas of this economic cooperation. First of all, cooperation and creating a common environment for digital startups. The second area is cooperation with a focus on developing a network of women involved in technologies. And the third area relates to cybersecurity and solutions for cybersecurity. I have recalled this as I can see some of the participants who were involved in our discussions in November. This initiative has already acquired visibility. Всъщност днешната конференция е следващата прагматична стъпка след конференцията в края на ноември, на която ние анонсирахме Пан-Балканската инициатива, и в рамките на днешния ден очакваме да формулираме заедно всички конкретни проекти и рамка на работата ни от тук насетне. Така че предстои ни творчески ден и приноса и участието на всеки един от вас е много важен, за да очертаем тази перспектива и да я контекстуализираме в рамките на нашата опитност на първо място и приоритети пред държавите ни, но също и да се възползваме от възможностите, които този засилен европейски процес осигурява. Казвайки европейски процес, искам да припомня, и с това ще завърша, къде е генезиса на днешната среща, с едно кратко филмче от конференцията Edit for Tomorrow, която проведохме в края на ноември и която си постави за цел да прочете приоритетите на българското тогава предстоящо председателство през инструментите и решенията на дигиталната икономика. Един експеримент, в който успяхме, госпожо Георгиева, и с удоволствие можем да споделим какво е нашето виждане на професионалистите в тази област.
This conference is the next pragmatic step along the way as a result of our initiative in November. At the November conference, we officially announced the Pan-Balkan Initiative. Today, I very much hope that we will be able to decide on specific projects for our future cooperation and development. Therefore, I look to a very creative day, and I very much count on your fruitful contribution. We need to further broaden and outline the context of our initiative, as well as make the best use of the opportunities provided by the European process. To conclude with, I would like to give you an idea about the genesis of this process. For that purpose, I'm going to show you a video. It was shot during our November conference. At this conference, our aim was to forecast, so to say, the priorities on the agenda of Bulgaria's presidency, and this was done in the context of our professional experience, the professional experience of the area of digital economy. Така започнахме и Милош, който е един от, от инициаторите на Пан-Балканската инициатива. Ще говори малко по-късно за това, за мотивите, какво и как с тази идея. Но аз ще помоля Анита, съвсем накратко, вие имате да представи европейската перспектива за дигитално развитие и програмите за Западни Балкани, които да контекстуализират нашия разговор през деня. Milos, who is one of the initiators of the Pan-Balkan Initiative, will be speaking about this, how it happened. This will happen later. And now I kindly ask Anita to briefly present the European perspective for the digital development in relation to the Western Balkans agenda.
Thank you very much, Sasha. It's really a pleasure to be here with you in the room, and I'm very happy, you know, to see that, you know, Sofia is really the one, and Bulgaria in general, who is really supporting the Western Balkans in their pathway, you know, and on this European pathway. Balkanization per se means fragmentation, and that the countries are not working and cooperating together. And I'm very happy to see that actually this initiative, as the initiative that Sasha already mentioned, that I'm also supporting this Balkan and Black Sea ICT cluster network, are actually showing the opposite, and that the countries did decide to work together, and that they are showing that these regions are not only the security issues, but they are also, you know, trying to build that digital and innovation hub that Europe is supposed to look at. There is no European stick, magic stick that can, you know, help come all of our wishes come true. We all have to work together jointly in order for this to happen. And these kind of initiatives are exactly the ones that Europe is needed. You know that the Balkan Balkan strategy has been strongly announced again on the 6th of February, and that President Juncker, you know, is opening again, you know, together with the European member states, the new chapter for the Western Balkan countries. Now it's actually the time and it's momentum that we put the policy issues of the Western Balkans at the agenda. In lieu of the Bulgarian presidency, but also the one of Austria upcoming and Romania afterwards, you know, there is still, you know, the way that all of that we will be discussing today, that we try to foster, you know, through the further presidencies and really try to give the visibility to the region. With the Western Balkan strategy, also it announced that the IPA funding is going to be significantly increased. Also, the upcoming FP9 program will put in a lot of new funding and money that will focus on the digital agenda as well. Hence, you know, all these topics that we'll be discussing today will be also highly regarded during the FP9 program as well. So I'm here today. I also brought some of my European colleagues here from Brussels that will also speak about some of the initiatives that we can start working together and that we can join. They will also, you know, provide, you know, some tools, speak about some tools that can also be very, you know, feasible for everybody, especially when it comes to bringing up new initiatives. So we are all very excited to be here today, and we are really looking very much forward to the fruitful discussion, but also moreover, you know, we are very much looking forward to the implementation of the activities and, you know, really try to foster what we are going to put the agenda and really try to put, you know, visibility on the Western Balkan region as well, because as, you know, it was also said before, we need to change this picture, the picture, you know, being Balkans always the, you know, being the security issue, you know, the region, you know, that is offering, you know, outsourcing and, you know, low cost workforce, because there are a lot of talents, there is a lot of that is happening here in the region, but maybe, you know, we are not visible and loud enough, you know, for the Europe, you know, to be aware of this. So now it is the momentum. I never saw that many conferences that are focusing on Western Balkans, you know, that are from now until June. And there is also going to be another big one that is going to be in September under the Austrian presidency. So let us really start working together, and together with these initiatives, you know, try to give your support and to foster them so that we start changing the picture of the Western Balkans and that we show that they are the credible partner at the European level. Thank you. Miloš, you want to share some thoughts for introduction and inspiration? Of course. First of all, dobro utro, everybody. That's as far as my Bulgarian goes, so I'll stop there. Thank you, Sasha, for having me here again after our initial introduction in the November. So for the ones that you don't know me, and I see a lot of familiar faces here,
I work on a regional project in the Balkans which supports the development of entrepreneurship through supporting different kinds of organizations like accelerators, hubs, and similar. So in the start of our project in 2015, our project had eight different intervention lines, like supporting the development of programs, mentoring, investment, and similar. But one of the things which wasn't included that we initially recognized as one of the maybe most important ones is that actually bringing these organizations together. And I myself was very surprised when I realized that all these organizations, not just Western Balkans, but even in individual cities like Belgrade or Sarajevo, they don't know each other that well, or they just know each other from conferences and similar kinds of events, but they don't really work that closely on developing the ecosystems. So what we recognized very early on is that there's a lot of different actors going through different levels of development, and first we started just bringing these people from the smaller communities, but then going even wider. And through our project, we also, I'm implementing the project in Serbia and Bosnia. We have another team which is implementing in Albania and Macedonia. But through the project, we also worked with a lot of organizations from Croatia, Slovenia, Bulgaria, farther from the Western Europe, US and Canada also. And what we are looking to do is actually we have all the different levels of organizations, and I think it's very interesting to work in these ecosystems, because what we see is that everybody can help somebody else, but also they can also receive help from somebody else who is maybe above them. But it's not only vertical, it's also horizontal. So sometimes people are working on different kinds of sectors and similar. And there's we oftentimes look to the West, to Silicon Valley, to Berlin, or if you look east, then to Tel Aviv, for example. But also we have all this experience sometimes even in country, and especially in Bulgaria, which we see as our neighbor, who is probably around 5 years ahead of us, and there's some practices that we can implement in Serbia and Bosnia. We already actually cooperated with some organizations from Bulgaria, and we're looking to extend this cooperation. And for this, this is one of the reasons why I was here in November, why I signed the initiative, and I think it's, first of all, it's. I'm glad that EU is looking towards us also. I mean, we're not the part of EU, but, Serbia won't be a part of EU for at least 7 more years. So before we get there, I hope we can work on some things, especially in transfer of knowledge and experiences from our neighbors who are ahead of us. And I think it's very important strategic move to involve our organizations. And I will be obviously the part of the first workshop here, first work group. I will be here all day, so I know a lot of you. The ones that, which I don't know, I encourage you to come forward, talk to me, and we can see if we can exchange our experiences and develop the region and the ecosystems in it. And maybe have a, I mean, just saying ecosystems doesn't sound very good. I mean, it should be like one big ecosystem. That's the mission. А сега бих искала да помоля нашите партньори на Богдан, ние говорим така неформално в нашата общност, да кажа няколко думи. Всъщност много сме благодарни, че фондацията Hanns Seidel подкрепи днешната среща и събитие. Господин Богданов е нейния директор, така че може би няколко думи за това каква е мотивацията да говорите за дигитален дневен ред в Hanns Seidel. Благодаря. Благодаря, Саша. Добре дошли всички в София. Ще се постарая да говоря по-кратко, първо, за да не повтарям неща, които вече се казаха, а и второ, за да можем да се придържаме към програмата, тъй като основната част на това събитие, според мен, разбира се, е работата в работните групи, а и за да остане време за кафе, паузата,
тъй като не само за да пием кафе, но и да имате възможности да говорите един с друг, тъй като така се раждат най-много идеи. Фондация Hanns Seidel, една от германските политически фондации, централата ни е в Мюнхен, тясно сме свързани с Бавария и поради тази причина, тъй като Бавария географски и исторически е най-много обърната към Балканите, може би и поради тази причина вече така от около 6-7 години регионалното сътрудничество, регионалният диалог на Балканите са един от двата основни стълба в нашата дейност. Организираме множество и различни видове и семинари обучителни, многостранни, двустранни, конференции, форуми, но изключително много се радвам, че така се стекоха нещата, че имаме възможност да подпомогнем организирането и на днешното събитие. Радвам се, че едно толкова хубаво събитие, и мисля, че във филма особено добре беше обяснено контекста и каква е целта, имаме възможност да подпомогнем и че това е така първото наше съвместно събитие, заедно с MOVE.BG. Също така се радвам, че тук е и моя колега Ясен от Института за икономическа политика, които пък са наш дългогодишен партньор и с които сме организирали множество регионални събития. Темите за трите работни групи, мисля, че за тях се каза достатъчно. Това, което искам да добавя, че когато говориме за регионалното сътрудничество, напредъка на региона, безспорно наред с всичко това, което е необходимо да се направи като инфраструктура, като засилване на културното сътрудничество и работата във всички сфери, безспорно повишаването на стандарта е най-важната предпоставка, за да стане този регион да достигне едно ново ниво. А повишаването на стандарта може да се случи най-бързо чрез инвестиции и особено чрез инвестиции в такива сектори, които имат най-голяма висока стойност за икономиката и се развиват най-бързо. И това се разбира се дигиталните технологии. Мисля, че това събитие, а и в бъдеще, ще помогне да може да бъде споделен българския опит, който, въпреки че не съм специалист, знам, че е така доста респектиращ това, което сме постигнали през последните години, да може да бъде предаден на Западните Балкани, но и разбира се, да може най-малкото и заради това, поради острата липса на кадри с обучение, но и за модернизирането на обществото, да се помогне за по-широкото включване на жените в сферата на дигиталните технологии. Третата работна група, киберсигурността, е също много важна тема. В тази сфера ние сме работили, макар и под малко по-различен ъгъл, може би по-скоро повече свързан с тези опасности, които са по-скоро престъпления. So the floor has been given, just briefly translates what Sasha Vizhanova said, has been given to the Hanns Seidel Foundation, who has kindly supported the organization of this event. And now the intervention of Mr. Bogdan Mirchev, who is the director of Hanns Seidel Foundation in Bulgaria. Good morning to everybody and welcome to our international guests. I will be speaking very briefly in order not to repeat what has already been said and in order to allow for some more time for you to communicate during the coffee break. We know that talks during the coffee break are particularly important. Let
let me say a few words about our foundation. Hanns Seidel Foundation is one of the political foundations in Germany. Its head office is in Munich, in Bavaria. In geographic and historic terms, Bavaria seems to be rather close to the Balkan region. This explains why over the last 6 or 7 years, the regional dialogue for the Balkans has been one of the two pillars in the activities of our foundation. We have so far organized numerous seminars, including bilateral and multilateral ones. And of course, we're very happy to have contributed to the organization of today's conference. This is indeed a lovely event, and I think that the video proves this very well. It very well showed both the context and the goal of this process. We are very happy to have cooperated with MOVE.BG for organizing the event. This has been done in cooperation with our colleague Yasin, who will also be speaking. He comes from the Economic Policy Institute. This institute has been our long-standing partner for many years. A lot has been said about the topics. Let me just add a few things. The regional cooperation, which contributes to the development of this region, is based on developing the infrastructure, enhancing cooperation by and large. I would say that setting up the standards in this cooperation is the very important prerequisite for achieving a new level. What is required for that purpose, of course, are investments. I would emphasize, however, investments in areas with the highest value added. Undoubtedly, one of these areas is the digital economy. This event is an opportunity for the Bulgarian experts to share their experience, and I think that it is substantial experience, even though I'm not an expert, to share their experience with their colleagues from the Western Balkans. We all know that one of the issues is the lack of sufficient specialists. This directly relates to one of our topics, namely enhancing the involvement of women in the digital area. And last but not least, cybersecurity, one of our working groups, a very important topic. Our foundation has been involved in addressing this topic, but with a slightly different focus, namely on crime. Още един акцент искам само да поставя, а именно Западните Балкани. Това е приоритет в нашата дейност от доста години. Още преди около 6-7 години стартирахме с голям двугодишен проект заедно с дипломатически институт към външно министерство, в който в няколко страни от Западните Балкани проведохме семинари, обучения за подготовка на администрацията за предстоящите преговори с Европейската комисия. След това тази дейност беше продължена. Наред с това имаме и множество други проекти. Това може да се види от интернет страницата, защото иначе ще стане много дълго това, което говоря. Освен София, имаме офиси, също така и в Белград, в Загреб и в Тирана. Няма как, разбира се, във всяка една страна да имаме, но от тези страни, които нямаме, въпреки това работим от съседните страни, например ние тук от София работим също и организираме събития в и с Македония. А,
Yet another highlight. The Western Balkans has been a priority on the agenda of our foundation for many years. Some 6 or 7 years ago, we started up a two-year project jointly with the Diplomatic Institute with the Ministry of Foreign Affairs. Under this project, we have so far conducted numerous seminars with representatives of the Western Balkans. The focus of the seminars was on training the administration of these countries for the upcoming negotiations with the European Commission. In addition to this large-scale two-year project, of course, we have had many other projects. I cannot mention them now. If you're interested, you can visit our website. In addition to our office in Sofia, we also have offices in Belgrade, Zagreb, and Tirana. Of course, it is not feasible to have offices in all the countries. However, in case we don't have an office in a certain country, we operate our activities from a neighboring country. For example, the Sofia office operates our activities in Macedonia. Остава ми да ви пожелая днешния ден да бъде успешен, ползотворна работа и се надявам това, което ще се зароди като идеи, което ще бъде част от вашите дискусии, да бъде, разбира се, полезно както за предстоящата среща на високо ниво през май, но и въобще за в бъдеще, за дългосрочното развитие на този приоритет, тъй като е ясно, че това е един приоритет дългогодишен и той може да бъде, могат да бъдат постигнати успехи само ако бъдем ангажирани всички за един дълъг период от време. Още веднъж успех и приятни дни в София. I wish the best of success and good luck to your event. Hopefully, very nice ideas will come out from your discussions. They will be useful for the upcoming summit in May, but not only for this summit, for the overall future development of the priorities for this region. However, I emphasize that success can be achieved only if all of us are fully committed to a long-term development. И сега последен на панела искам да поканя за няколко думи Ясен. Той работи отдавна, както и господин Мирчев спомена, в проекти от друга перспектива за развитие на Балканите, но напоследък ние работим заедно по дигитална програма с Института по икономическа политика, който Ясен Георгиев ръководи. Направихме един проект в рамките на нашата програма за икономическо развитие EDIT, EDIT on the road, и обиколихме заедно с 9 града в цяла България. Института беше партньор по обобщаване и анализ на някои от данните. Така че считаме Ясен като изкушен и спечелен вече за дигиталната кауза. Може би няколко думи да кажеш и от твоя перспектива след превода. Now it is my pleasure to give the floor to our long-standing partner, the Institute for Economic Policy Institute, and the director of this institute, Yasin Georgiev. We have had cooperation with this institute for many years, but in different perspectives. Recently, the institute has, so to say, been attracted to our digital program, and thus we set up together a project that is on the road. We have already visited 9 cities. The Institute was very helpful in analyzing and summarizing some of the analytical data. So we have managed to commit Yasin to the digital agenda. Добро утро от мен. Аз ще бъда изключително кратък, защото след мен е кафе паузата. Това, което искам да кажа с две думи, госпожо Георгиева, Саша, Богдан, уважаеми гости, добре дошли в България, тъй като физическите ограничения на Балканите все още са длъжник и в това отношение ние успяваме да хвърляме мостове, дигитални мостове, които до голяма степен са основата, за да можем да говорим за физически мостове на по-късен етап.
will be very brief as the coffee break is approaching. Mrs. Georgieva, Sasha, Bogdan, guests, welcome to this. All of us are well limitations. Casting the digital bridges so that in the future we can speak about existing physical bridges. Това, което искам да кажа с две думи, е на първо място да поздравя MOVE.BG за това, което прави, за това, че толкова систематично работи по линия на обвързване на тези екосистеми, зараждащи се до някаква степен в регионите и превръщащи им в една голяма екосистема. Let me start by thanking MOVE.BG for having been very consistent in contributing to the development of the emerging ecosystem so that they would transform into a large ecosystem. Изключително ме впечатли заглавието на конференцията, която е едно предизвикателство към нашето разбиране за това какво се случва на Балканите в момента. И ще се опитам само три точки да посоча защо е важно такива събития да се случват и да имат по-голям обхват. I was very much impressed with the title of this conference. It indeed shows the challenges to our overall understanding of what is going on the Balkans. I will present three major points. Защо е важно това, което прави MOVE.BG, защо ние в Институт за икономическа политика и всички партньори и в лицето на фондация Hanns Seidel застават за тази инициатива? Защо? Защото на първо място такива инициативи могат да дадат този тласък, да дадат тази възможност за този скок в развитието на Балканите, който да преодолее историческите и икономическите обстоятелства, на които ние сме свидетели. Why is what MOVE.BG has done so far that important? Of course, the contribution of Hanns Seidel Foundation as well. It is particularly important as such initiatives help us make a huge leap in the development of the Western Balkans and overcome some of the economic and political issues. И като става дума за икономически въпроси, разбира се, дигиталната индустрия може да е тази индустрия, която ще ограничи изтичането на мозъци от нашите страни. Това е тази индустрия, която може да предостави добре платени работни места. И това е индустрията, която може да ни позволи да консумираме по-добре историята си. Като казвам консумираме по-добре историята си, всички знаем изказването, което се приписва на Уинстън Чърчил, че Балканите произвеждат повече история, отколкото могат да консумират. As regards the economic issues, it is the digital industry that will help reduce brain drainage from our countries. It will also help us consume more history. Why am I saying this? I'm just recalling what Winston Churchill said, that the Balkans have been producing more history than they can consume. И тук третата точка, защо е важно това, което правим. Важно е, защото наскоро говорих с трима предприемачи от Австрия, Холандия и Германия. Когато говорих за дигитални предприемачи, бих искал да посоча, за това те как виждат своя стартъп и бъдещето на своето развитие, австриецът каза, ми разбира се, регионално и глобално, защото ние сме 8,7 милиона души. Обърнах се към холандец и го питах, ти виждаш, как виждаш развитието на твоята компания? Той каза, разбира се, с съседните страни, защото ние сме само 17 милиона души. След което се обърнах към германец и казаха, ти как виждаш твоята идея? Той каза, ми ние сме 80 милиона души, ние сами по себе си нищо не може да направим. И ако трябва да реферирам към този мой диалог, но ние на Балканите сме много по-малки, а обичаме да се делим, така че нека да помислим как тази енергия, която имаме да се делим, може да се събере така, че да се граждаме. The third very important point. Recently I spoke with three
digital entrepreneurs from Austria, the Netherlands and Germany. My question to them was, what is their idea about the future development of their startups? The Austrian response, it is in the regional and the global context because our population stands at 8.7 million. The Netherlands, the future of my startup in the neighboring countries because our population is 17 million. And the German response, as our population stands at 80 million, there is hardly anything that we can do alone. So we on the Balkans are really small, but we seem to have been divided. This is why the focus should be on approximation, on synergies in order to be successful. И с последното изречение, с което искам да приключа, е това, че през последните 20 години ние в Институт за икономическа политика много работим за интеграцията на Балканите под така наречения подход отгоре надолу, топ-даун. Но сега виждам, че има много енергия това да се случи bottom-up. Така че поздравявам Саши и всички, които сте в залата и ви желая най-сърдечно успех, за да може да превърнем нашите хубави страни в едни хубави места за живеене. My last sentence is, over the last 20 years, EPI has put a lot of efforts into the so-called top-down integration. Given today's event, however, I see that there is a lot of energy to apply the bottom-up approach. So I wish the best of success to this very nice conference. Много ти благодаря, Ясене, защото ти даде и очерта мотивите, заради които ние правим тази програма и днешното събитие също. В заключение искам и аз да кажа, че дигиталната свързаност на света дава огромни възможности пред държави с калибъра на нашите, на Балканите и пред създава, разбира се, също така и предизвикателства за това как ние да предефинираме моделите, структурите, системите, спрямо които сме управлявали света, не само икономически. И аз лично и партньорите от Пан-Балканската инициатива виждаме голяма възможност в това, ако се умеем да хвърлим неполитическите мостове за сътрудничество между дигиталните професионалисти, да подкрепим с предаване на опит, с осигуряване на една обща среда за разпознаване на региона на Балканите като единна икономическа територия за инвестиции, но също така и като иновационен капитал. Ако ние се умеем да постигнем развитие в тази посока, то физическите граници на нашите държави няма да бъдат ограничение за и ще разширим много икономическите граници на възможностите да правим от Балканите, в която и да е точка, бизнес, който има регионална и световна експозиция. Това е амбицията на тази програма. Защо я стартирахме в София? Защото ние имаме доста добър позитивен опит в създаване на grassroot екосистема с така добър резултат и динамика, за която ще говорим в първия панел. Но също така и в контекста на европейското ни членство от 10 години безспорно има възможности, които могат да бъдат експонирани и да бъдем естествения също така застъпник и защитник на идеята за развитието на
пан-балканска икономическа така база и мрежа, не искам да използвам по-силни думи, защото ние сме още в началото за сътрудничество в областта на дигиталното развитие. Така че още веднъж в края на този въвеждащ панел искам да благодаря на всички ви, че в понеделник сте тук в София и сте отделили деня за това да измислим заедно, да съберем идеите ни по какъв път най-ефективно да вървим от тук насетне в общата ни програма. Thank you very much, Yasin. Thank you for presenting the rationale, the reasons behind our agenda and behind today's event. I would say that digital connectivity in the Balkan region, in the world as a whole, I'm sorry, provides us with huge opportunities. We on the Balkans are rather small and we're faced with a number of challenges. We need to redefine the model, the structure and the system, and I'm speaking not only about the economic perspective. I and our partners from the Pan-Balkan Initiative see huge opportunities not for political bridges, but for bridges that will be cast by the digital specialists based on their experience. Thus, the Balkan region will transform into a uniform territory for the purpose of investments to be made. If we manage to achieve progress, then the physical frontiers will no longer be a barrier for businesses. And this will indeed be the starting point for a new regional and world exposition. Why have we started up all of these in Sofia? Here in Sofia, we have very good experience in terms of ecosystems. As you know, this is one of the topics, the topic of the first panel. In addition, Bulgaria's EU membership offers very good opportunities that should be made use of, and it offers natural support, so to say, for the development of the Pan-Balkan Initiative, which can serve as a natural basis for our advancement in the digital area cooperation. Once again, my warm thanks to all of you for being here on Monday morning, for dedicating your day to our discussion, which I very much hope will be fruitful and efficient. Thank you. С това приключи официалното въвеждане и ви каня да пием кафе и след около 20-ти минути вече според конкретните специфични work групи да се разпределим и да почваме работа, в която няма някой да говори от катедрата. Всички ще имаме диалог около кръглата маса. На рецепция можете, ако има нужда, да намерите информация допълнително за това къде са стаите и къде ще се случват срещите. Заповядайте на кафе. So that was the end of our official introduction. We are now breaking for coffee, a 20-minute coffee break. Afterwards, we will start our work in the working groups. I very much hope that it will be interactive. In case you need more information about the rooms for the working groups, you can find it at the reception desk.